сила. Всъщност, сигурно също знаете, че съществува такъв глобален индекс на меката сила, една класация, която ежегодно публикува данни за всички 193 държави членки на ООН, като има 55 критерия и разбира се всичко става на базата на анкетирани респонденти, които са от може и повече от 100 страни и над 170 хиляди. През февруари излезе индекса за тази година. Индия е в топ 30 по всички показатели. Има малко под 50 точки, ако правилно съм запомнила, но бих искала да обърна внимание, че тя е в топ 10 по много важни критерии. На трето място е поставена в света по критерия за бъдещ растеж, базиран върху бързото икономическо развитие на Индия. На шесто място е по критерия влияние на изкуствата, развлеченията и прочие. И на осмо във връзка с всичките и успехи в областта на космическите технологии и изследвания. Всъщност всички си даваме сметка, че форми на мека сила са съществували още от древността, без да се наричат мека сила и без да има теоретични постановки. По тази тема могат да се дадат много примери почти от историята на всички големи цивилизации, а в Индия имаме изобилие, струва ми се, от подобни примери. Достатъчно е само да спомена учението за ненасилието Ахимса, което е в основата и на хиндуизма, и на будизма, и на джайнизма, и най-вече неговата съвременна, изключително уникална употреба, приложение от един от най-великите умове на Индия и на света, бих казала, Махатма Ганди, в неговата кауза и борба срещу британската колониална власт в Индия. И понеже споменах Махатма Ганди, ми се струва, че е хубаво да не забравяме една негова мисъл. Пак ще повторя в това много тревожно време, в което живеем. Той казва, че насилието е оръжие на слабите. Накрая, преди да дам думата на посланника на Индия в България, господин Сако, ми се ще да пожелая успех на форума, на всички участници и нека заедно да покажем силата на меката сила на Индия. Благодаря. And now I have the pleasure to give the floor to His Excellency, Mr. Sako. Good morning to all of you. Distinguished participants, physically present here and online, ladies and gentlemen. It's an honor and privilege to address this esteemed gathering on a subject that sits at the confluence of diplomacy, cultural exchange, and global influence, which is India's soft power. Thank you. Уважаеми присъстващи, дами и господа, за мен е чест и привилегия да се обърна към това уважаемо събрание по тема, която се намира на пресечната точка на дипломацията, културния обмен и глобалното влияние. Меката сила на Индия. In contemporary international relations, power is increasingly defined not just by the military or economic capability, but by a nation's ability to persuade, attract, and inspire. This encapsulates the essence of soft power, a concept introduced, as you know, by Professor Joseph Nye, which now forms a central pillar of how nations engage with one another in a rapidly evolving global order. В съвременните международни отношения силата все повече се определя не само от военните или икономически
Способността на нацията да убеждава, привлича и вдъхновява. Това обобщава същността на меката сила, концепция, въведена от професор Джозеф Най, която сега формира централен стълб по отношение на това как нациите взаимодействат помежду си в бързо развиващия се глобален ред. India, one of the world's oldest civilizations and the world's largest democracy, is a unique exemplar of soft power. Its influence, deeply rooted in millennia of cultural, philosophical, and spiritual traditions, has always extended far beyond its borders, not through conquest, but through connection. Индия, една от най-старите цивилизации, най-голямата демокрация в света, е уникален пример за мека сила. Нейното влияние, дълбоко вкоренено в хилядолетия културни, философски и духовни традиции, винаги се е простирало далеч отвъд нейните граници, не чрез завоевания, а чрез свързаност. Consider the global appeal of yoga and Ayurveda, which have transcended geography and language to become part of the daily lives of millions of people worldwide. The International Day of Yoga, now observed in more than 190 countries, reflects how India's ancient wisdom continues to offer holistic solutions to modern challenges. Мислете за глобалната привлекателност на йога и аюрведа, които са надхвърлили географията и езика, за да станат част от ежедневието на милиони хора по целия свят. Международният ден на йога, който сега се отбелязва в повече от 190 страни, отразява как древната мъдрост на Индия продължава да предлага цялостни решения на India's cinema has emerged as a cultural ambassador in its own right. Indian films are screened from Cairo to Cannes, Nairobi to New York, often resonating with universal themes of family, resilience, and justice. They humanize the Indian experience and foster human empathy. Индийското кино се утвърди като самостоятелен посланник на културата. Индийските филми се прожектират от Кайро до Кан, от Найроби до Ню Йорк, често резонирайки с универсални теми за семейството, издръжливостта и справедливостта. Те хуманизират индийския опит и насърчават човешката емпатия. Our democratic ethos, enshrined in a pluralistic and inclusive constitutional framework, constitutes another cornerstone of India's soft power. With over 1.4 billion people practicing different faiths, speaking hundreds of languages, and representing myriad cultures, India's ongoing commitment to democracy remains a compelling narrative in the global south and beyond. Нашият демократичен етос, залегнал в плуралистична и приобщаваща конституционна рамка, представлява друг крайъгълен камък на меката сила на Индия. С над 1,4 милиарда души, практикуващи различни вероизповедания, говорещи стотици езици и представляващи безброй култури, постоянният ангажимент на Индия към демокрацията остава завладяваща тема в глобалния юг и отвъд него. Our diaspora, comprising over 30 million individuals across more than 100 countries, plays a vital role in enhancing India's soft power. Indian professionals, academics, entrepreneurs, and public leaders act as informed ambassadors of our values and values, bolstering India's reputation as a nation of talent, intellect, and resilience. Furthermore, India's contributions to science, spirituality, cuisine, literature, and information technology continue to influence international perceptions. Нашата диаспора, състояща се от над 30 милиона души в повече от 100 страни, играе жизненно важна роля за укрепване на меката. Индийските академици, мачи обществени лидери действат като неформални посланници на нашите ценности и възможности, укрепвайки репутацията на Индия като нация на таланта, интелекта и устойчивостта. Освен това, приносът на Индия към науката, духовността, кухнята, литературата и информационните технологии продължават да влияе на международните възприятия. Indian spiritual philosophy, encompassing the teachings of Mahatma Gandhi and the Upanishadic principles of harmony and self-realization, continues to inspire leaders and thinkers around the globe. When the world was fighting wars, Mahatma Gandhi said,
An eye for an eye makes the world blind. His doctrine of truth and nonviolence has shaped civil rights movements across the continent. These values, peace, tolerance, and dialogue, are more relevant today than ever. Индийската духовна философия, обхващаща ученията на Махатма Ганди и принципите на Упанишадите за хармония и самореализация, продължава да вдъхновява лидери и мислители по целия свят. Когато светът водеше войни, Махатма Ганди каза: око за око ще направи света сляп. Неговата доктрина за истината и ненасилието е оформила движенията за граждански права на различни континенти. Recording in progress. Толерантност, диалог са по-актуални днес от всякога. India's soft power is increasingly digital. Through initiatives such as Digital India, Aadhaar, and other leadership in IT services and fintech innovation, India is emerging as a thought leader in tech-driven development, offering solutions that are scalable, inclusive, and adaptable across diverse fields. Меката сила на Индия е по-дигитализирана, чрез инициативи като Дигитална Индия, АКАР и нашето лидерство в IT услугите и финтек иновации. Правите решения, които са мащабируеми, приобщаващи и адаптиращи се в различни региони. Soft power is not static, it is nurtured and reinforced through consistency, integrity, and openness. India's soft power is effective because it aligns with our harmonious existence of diversity, pluralism, and democracy. In an era of global interdependence, India's ability to lead with wisdom, humility, and cultural richness is more vital than ever. Меката сила не е статична. Тя се подхранва и подсилва чрез последователност, интегритет и откритост. Меката сила на Индия е ефективна, защото е в съответствие с нашето хармонично съществуване, основано на многообразието, плурализма и демокрацията. В ерата на глобална зависимост, взаимозависимост, способността на Индия да води с мъдрост, смирение и културно богатство е по-важна от всякога. Friends, soft power is not about showing off. It is about showing who we are through our actions, our ideas, and our examples. As we move towards an increasingly multipolar world, India's approach to global engagement, grounded in mutual respect, civilizational confidence, and shared prosperity, offers a compelling vision for diplomacy in the 21st century. It is not about asserting dominance, but about offering partnership, not about imposing ideas, but sharing experiences, not about influence through might, but through meaning. Thank you for giving me this opportunity. Thank you very much. Recording in progress. Меката сила не е за самопалство. Тя е за това да покажем кои сме чрез нашите действия, нашите идеи и нашия пример. Докато се движим към един все по-многополюсен свят, подходът на Индия към глобалното ангажиране, основано на взаимно отношение, цивилизационно доверие и споделен просперитет, това предлага завладяващата визия за дипломацията през 21 век. Не става въпрос за утвърждаване на господство, а за предлагане на партньорство. Не е за налагане на идеи, а за споделяне на опит. Не е за влияние чрез мощ, а чрез смисъл. Благодаря ви. Thank you, Your Excellency, for this detailed introduction of the different phases of the India's soft power. Сега имам удоволствието да дам думата на декана на нашия факултет, професор Гергана Петкова, която освен всичко друго представлява една култура, също която е в челните редици на меката сила. Благодаря ви, професор Братоева. Добро утро на всички. Добро утро, Ваше превъзходителство. Вчера, докато си мислих как да организирам днешното приветствие към всички, в спомените ми изплува изведнъж
един много неясен детски спомен, с който ще започна. Моята сестра, когато беше някъде на около 8-9 години, това си го спомням, пак казвам, доста смътно, съчини мелодия на пиано. Посвети я на Ганди. Ясно е, че за 8 годишно дете, политиката, сериозните въпроси са много далече от едно вдъхновение да съчиниш музикална пиеса. Най-вероятно в основата на този детски порив, разбира се, изгубен през годините, защото на тази възраст още не можеше да пише ноти, в основата на този порив вероятно е имало една невидима връзка. Сигурна съм, че такава невидима връзка има у много хора в България и то от най-ранна детска възраст. Връзка с една далечна култура, една дълбочина, една многопластовост, която е отвъд рационалните обяснения, аргументи и така нататък. Тази невидима духовна връзка между нас, българите, и хората на най-голямата, най-многобройната страна по света, една от най-древните цивилизации, от една страна е неясна, от друга страна ми се струва, че и във форум като днешния ще стане още по-ясно защо е там и защо е. За мен като декан на факултета по класически нови филологии е изключителна радост, но и гордост, че в България звеното, което развива тази невидима връзка, задълбочава разбирането към Индия и нейната култура, се намира в нашия факултет. Затова на първо място, разбира се, бих искала да благодаря на нашите колеги, които през годините изключително неуморно се стараят да подхлаждат онзи огън на вдъхновението, тази невидима връзка. Благодаря на професор Русева, която е ръководител катедра Класически изток. Благодаря на професор Братоева, която е изпълнителен директор на Центъра за източни езици и култури. Благодаря на всички колеги в катедра Класически изток. Благодаря на студентите, които, водени от своята невидима връзка, стават студенти в Софийския университет, на факултета по класически и нови филологии и най-важното на специалност синтология. Също така бих искала да благодаря на всички онези българи, които в различни форми промотират, популяризират индийската култура. Било то чрез нейния аромат, нейния вкус, нейния ритъм, нейния танц, разбира се, чрез йога, аюрведа, на последно място, чрез дълбочината на нейната философия, литература и интелектуална мисъл. Благодарение на усилията на всички ви, индологията в България се развива, а това е гаранция, че невидимата връзка ще продължи да съществува и тази невидима връзка, разбира се, ще работи за един мирен свят в бъдеще, свят на разбирателство и ще успеем да преодолеем всички от тези изпитания във времето, на което сме свидетели и в което време сме много активни участници. Така че нашата активност, всичко това, което сме поели, научили, усвоили, всичко това, от което сме се вдъхновили благодарение на Индия, смятам, че е изключително важно в строителството на този нов свят. Благодаря ви, пожелавам успех на конференцията и на добър час. Благодаря на професор Петкова за топлите думи към всички колеги от катедрата и нашата специалност. And now I have the great pleasure to give the floor to our friend and prominent Indian scholar, Professor Shashibala,
who will speak online. Professor Shashibawa, do you hear me? Okay. So the floor is yours. Just a moment, please. Some technical problem. That's Now it's okay. You could start. Yeah. Uh, Professor Shashibawa, you can start now. The moment we interrupt. So please, the other participants to mute them. Oh, uh, How am I supposed to know? Oh my God. Get out from here. Why are you asking me mad questions? please mute your mic. Please. Royalty.
Thank you, Professor Pichibala, for your inspiring talk. Yeah, you were absolutely right. It is done a lot, but we should do even more in the future for enriching the cultural relations between our two countries. And I hope that we will have the opportunity to welcome you again in Bulgaria at our university, at our department. Thank you once again. Сега напълно. Значи сега има малко